Gomeister, Milker Gorov, nummer 25. Вече 2-0 и първи гол за Кирил Котев. Аплодисменти, армейците вече водят 2-0. Майстор Антон Гущеров, номер 99. Йоан Марионов отбеляза петото попадение за днешния ден. 5-0 ЦСКА срещу Елин Пелин. Йоан Маринов, голмайстор. Отличникът Спас Пасов отбелязва 6-ти гол преди да приключи двубоя. Спас Пасов номер 32.